Около 300 000 българи ще тръгнат на път в последния работен ден преди Великден. Само от София се очаква да излязат 150 000 автомобила. Стотици патрули на пътна полиция ще бъдат разположени по пътищата на страната. Очаква се и най-натоварените пътища да бъдат пътищата Благоевград – Кулата, София – Калотина, Русе – Хасково и автомагистралите. В прохода Владая ще има две пътни ленти за движение в посока Перник на 5 км, а на 9 две ленти в посока София. От 14 до 20 часа днес ще бъде спряно движението на тежкотоварни автомобили по основните автомагистрали и главните пътища в страната. Същата забрана ще е и в сила на 9 април. Масирани проверки за алкохол и наркотици на шофьорите ще бъдат проведени от КАТ по време на Великденските празници. За предпазване от попадане в риск на пътно-транспортни произшествия, пътна полиция препоръчва водачите на моторни превозни средства да проверят изправността на автомобилите си преди да отпътуват.